Здравейте хора, аз съм Итак от NFA и в днешното видео ще поговорим по една доста наболяла тема, която вълнува доста от вас – болката в ставите. Понеже този въпрос често изниква в разговорите ми с приятели, а напоследък и в коментари под някои от видеята, реших, че е крайно време да направя нещо по въпроса. За разлика от обичайните видеа, в които се фокусирам върху хранителните добавки, това видео ще има малко по-различна структура. Ще започнем с преглед на причините за болките в ставите, след това ще разгледаме добавките, които могат да облегчат този дискомфорт и накрая ще завършим с най-важната част – превенцията. Или с други думи, какво можете да направите, за да избегнете ситуацията, в която търсите видеа като това. Какво причинява болката в ставите? Първото нещо, което трябва да разберем, е какво представляват ставите и защо понякога ни болят. Както повечето от вас знаят, ставите са сложни структури, които свързват костите и позволяват движение. Те са като добре смазани машини. Когато работят правилно, едва ги забелязваме. Но когато нещо се обърка, болката може да бъде меко казано неприятна. Има различни видове стави в тялото ни. Колената, например, са като прости панти, защото се движат по една равнина напред-назад. Докато други, като рамената става, са по-сложни. Те позволяват движение в много посоки. Всяка става е обвита в хрущяла, представляващо гладко покритие, което намалява тренето и абсорбира ударите. Основни причини за болка в ставите са 4, като ще започнем с най-често срещаната – травми и претоварвания. Обикновено това са спортни травми, падания или инциденти, които могат да причинят както краткосрочна, така и дългосрочна болка. Повтарящите се движения и прекомерното натоварване също могат да доведат до проблеми. Друга често срещана причина е затлъстяване и заседналия начин на живота. Наднорменото тегло поставя допълнително напрежение върху носещите стави, особено коленете и бедрата. От друга страна, липсата на движение може да отслаби мускулите около ставите, като ги прави по-податливи на травми. Има, разбира се, и причини, които не зависят от вас, като генетични фактори, автоимунни заболявания и, разбира се, възрастта. Това са сфери, които изискват доста по-специализирани познания и почти сигурно консултация с специалист, така че те спадат отвъд обхвата на това видео. Поради тази причина можем да продължим с следващата секция, която е хранителни добавки за болка в ставите. Започвам тази секция с едно важно уточнение и то е, че повечето добавки на пазара за болки в ставите не лекуват проблема, а просто временно го замаскират или затъпяват чувствителността. Тоест, много по-важно е да вземете превентивни мерки и да работите за дългосрочно здраве на ставите, отколкото да вземете хапче или две и да си решите проблема. Само че никой без болки в ставите не гледа видео за болки в ставите, така че най-вероятно една от основните причини да сте тук е именно тази секция. Затова нека все пак да разгледаме какво може да вземете с цел олекотяване на тази болка и след това ще поговорим какво може да направите така, че изобщо да не се стига до този етап. Започваме с глюкозамин и хондроитин, които се открояват като едни от най-популярните и широко изследвани съставки. Глюкозаминът се произвежда естествено в тялото и играе ключова роля в изграждането и поддържането на хрущялната тъкан. В хранителните добавки обикновено се среща под формата на глюкозамин сулфат или глюкозамин хидрохлорид, като първият е по-често използван и по-добре проучван. Хондроитинът също е основен компонент на хрущяла и играе важна роля в неговата еластичност и устойчивост на компресия. В добавките обикновено се среща под формата на хондроитин сулфат. Обикновено комбинацията от двете съставки имат свойството да спомагат за синтеза и хидратацията на хрущяла и да предотвратят неговото разграждане. По-голяма част от ползите обаче се дължат на гликозамина, при който изследванията са доста по-категорични. В много хранителни добавки обаче те присъстват заедно, но аз лично бих се насочил към чист глюкозамин. Както обикновено, линк към проучванията ще намерите в описанието отдолу. Продължаваме с метилсулфонилметан или МСМ накратко, който често бива добавен като част от бленд с глюкозамин и хондроитин, но може да се вземе и отделно. МСМ е органично съединение на сярата, което може да помогне за намаляване на възпалението и болката. Някои изследвания показват, че освен че може да бъде особено полезен за хора с остеоартрит на коляното, спомага и за намаляване на мускулната треска и пренатоварване. На трето място поставяме колагенът, който играе ключова роля в структурата на кожата, хрущяла, костите и съединителните тъкани. Често се приема като хранителна добавка за подобряване на състоянието не само на костите и ставите, но и за здравето на кожата. Поне няколко проучвания показват, че добавките с колагенови пептиди имат положителен ефект при намаляване на болката в ставите и възстановяването от травми. Важно е да се отбележи, че различните видове колаген
могат да имат различен механизъм на действие и ниво на ефективност. Най-обещаващи са резултатите за момента при колаген тип 2, така че е препоръчително да се насочите към тази форма, в случай че решите все пак да суплементирате с колаген за проблеми с ставите. На предпоследно място разглеждаме не толкова известната билка Boswellia, която показва убеждаващи резултати при облегчаване на ставните болки. Основният механизъм на действие на босвелята е чрез нейните активни съставки, наречени босфелични киселини, които имат мощно противовъзпалително действие. Те възпират ензима 5-липоксигеназа, който участва в възпалителните процеси, който прави добавката особено ефективна при остеоартрит и значително намалява болката и подобрява подвижността на ставите. При препоръчителната доза между 300 и 500 мг няма забелязани сериозни странични ефекти, освен потенциален стомашен дискомфорт. И завършваме тази секция с куркума и омега-3 масни киселини, които имат повече противовъзпалителни свойства и общи ползи за здравето, отколкото директен принос за намаляване на болките в ставите. Куркуминът, който е активната съставка в куркумата, помага за намаляване на възпалението в ставите, което може да облегчи болката и да подобри подвижността. От друга страна пък омега-3 масни киселини, които се намират предимно в мазните риби и рибеното масло, също имат противовъзпалително действие. Те също могат да помогнат за намаляване на сутрешната скованост и болка в ставите. Освен това, омега-3 киселините подпомагат производството на специални молекули, наречени резолвини, които намаляват възпалението в тялото. Ползите на всяка една от тези добавки са толкова много, че за всяко ще е необходимо отделно видео, за да можем да ги обходим. За качествени суплементи гледайте куркумата в една доза да е около 500 мг, а при омега-3 количествата EPA да е между 300 и 350 мг, а DHA между 200 и 250 мг. И понеже започнахме да говорим за общи ползи, е време да преминем към секцията превентивни мерки за здравето на ставите. Добрата новина е, че има много неща, които може да направите в ежедневието си, за да поддържате ставите си здрави и да намалите риска от болка. Започваме с хранителния режим. Повече от ясно е, че това, което ядем, има огромно влияние върху здравето на ставите. Диета, богата на антиоксиданти и противовъзпалителни храни, може да помогне за намаляване на възпалението и болката. Например, може да включите зелени листни зеленчуци и особено спанак, като към тях добавите зехтин. Средиземноморската диета, която включва мазни риби като сьомга и скумрия, богати на омега-3 масни киселини, както и добавянето на ядки и семена, които също са богати на омега-3, 6 и 9 масни киселини, отново могат да имат значителен положителен ефект. Минаваме към хидратация. Водата играе ключова роля за здравето на ставите ни. Нови изследвания подчертават значението на хидратацията за смазването на ставите и транспортирането на хранителни вещества. Стремете се да пиете поне 8 чаши вода на ден. Ако пък не обичате просто обикновена вода, винаги може да добавите резниче лимон или краставица за свежест и вкус. И завършваме с физическа активност, където направо мога да чуя как някой ме прекъсва с нещо типа на "Човек, ти сериозно ли?" Ясно е, че физическата активност е от изключително важно значение, но тук искам да обърна внимание не толкова на липсата на физическа активност, колкото на прекомерната такава. Много от вас, които гледат това видео, най-вероятно имат болки в ставите именно от вдигане на прекалено големи тежести или лоша форма при изпълнение на упражненията, което отново често е породено от самата тежест. Затова моят съвет тук е, освен ако не се готвите за пауърлифтинг състезание, е просто да намалите теглото. Ако гоните мускулен растеж, може да го постигнете отново чрез по-бавно темпо на повторенията, по-голям брой повторения, дроп серии, супер серии и така нататък. За хипертрофия е важно не само резистентността, но и общия обем на тренировката. Така че има повече от един начин да качите маса и сила без да си прецаквате ставите. И накрая завършим с нещо доста ясно, но все пак поради някаква причина доста трудно да бъде схванато. Ако имате травма, болка в ставите или някакъв проблем, решението не е клин избива. Болим рамото, няма проблеми, днеска ден за гърди. Лека болка в коляното, всичко е окей, сега ще го оправя с едни клекове. Не казвам, че трябва да тичате до лекаря всеки път след като ви заболи нещо, макар че границата наистина е доста тънка, но ако имате проблем, почивката почти винаги е най-доброто решение. И под почивка нямам предвид да не правите нищо, а да натоварите мускулите по различен начин или просто да изолирате проблемната зона. В случая с рамото просто ще преминете към по-изолиращи упражнения и ще пропуснете комплексни като избутване на дъмбели от лежанка или флайс. Заключение. Няма човек, който да не изпитва болка в ставите в даден момент, особено ако спортува редовно. Целта на това видео беше не само да ви насочи към няколко ефективни хранителни добавки, които могат да помогнат за облегчаване на болката в ставите,
но и да ви напомня и за някои основни принципи, които вероятно се знаете, но все пак е полезно да чуете отново. Никой не е застрахован от болки и контузии, но риска значително се увеличава при определени обстоятелства. Преумората, неспазването на балансиран хранителен режим, изпълнението на упражнения с неправилна техника или прекалено големи тежести са едни от основните причини, които водят до контузии и възпаления. Разковничето е в подобряването на начина на живот, а не в замаскирането с суплементи. Надявам се, че това видео ви е било от полза и ако е било така, ще оценя подкрепата под формата на лайк, а ако наистина ви е харесало, може дори да се абонирате към канала за повече подобни видеа. Също така, ако имате предложения за теми на бъдещи видеа или въпроси свързани с днешната тема, може да ги споделите в секцията за коментари отдолу. Благодаря ви за отделеното време и до следващото видео.